В студиото е директора на историческия парк Ивелин Михайлов и основател на съосновател на партия Величие. Какво става в Величие, господин Михайлов? Цял ден зрители ни задават този въпрос. Ами, в Величие става това, което сме обещали на избирателите. Ние обещахме още по време на кампанията с полковник Марков тогава да осветлим процесите, които се случват в Народното събрание. И това нещо, което се вижда, е начина, по който се пазаруват депутати. Или когато хората влязат с една заявка, много хора се задават въпроса, защо тези депутати, когато влязат в парламента, изведнъж си променят и начина на говорене, и приоритетите. И именно това нещо се случва с всяка партия, която влезе, докато постепенно бъде овладяна. И тогава настъпва мир и хармония. Има хора, които са опозиция, хора, които ще управляват, но всъщност цирка е един. Обаче при вас стана много бързо. Ами то навсякъде е бързо. Ако си спомняте, Костадин Костадинов го бяха прибрали по едно време. Имаше там някакви дела, искаха да закриват партията. При нас казаха, че господин Марков е световен рекордьор. Което пак е добре по някакъв начин. Имаме някакъв рекорд. Но въпросът е такъв, че самата партия продължава да следва това, което сме обещали. И ние сме обещали да осветляваме процесите, да защитаваме интересите на хората. И ще дам един пример. Ето на 10-ти ще има протест пред Народното събрание за феодалното управление на град Доспат, което е с гербаджийски кмет. И ние ще го подкрепим заедно с още много други хора, за да може по някакъв начин именно това нещо да помогнем хората да живеят нормално. Какъв е този протест? Ами протестът е на жителите на Доспат, на които им събарят къщите, уволняват ги от работа, правят им икономически блокади, ако изкажат мнение различно от на кмета и участват в на изборите от партия различна от на кмета. Само да успокоя зрителите да кажа, там е нямало хора, които са участвали от партия Величие като кандидати, но те са участвали от други партии. И след като кмета е разбрал, че те правят така, съборил им къщите, нали, или част от къщите, уволнени са от работа и тези, които имат бизнес, е забранено на всички хора да ходят да се пазаруват от тяхния бизнес. За мен е много интересно, откъде дойде разрива между вас и господин Марков, защото и той е гостувал много пъти тук. Да, знам, е популярен на аудиторията. Вижте, разрива дойде от неизпълнението на ангажименти, които сме поели към нашите гласоподаватели. Какви бяха те? Ами, те бяха, че ние отиваме в парламента не за да правим закони, а за да помогнем на парламента да прилага сегашните закони, защото ние знаем, това е най-големият проблем в България. След като влезе в парламента, обаче полковник Марков изведнъж каза, аз трябва да правя голяма политика и ние трябва да правим закони. Нали, сподели ми, че иска да участва в програмно правителство, да оправим някаква част. И аз казвам, бе, полковник, как да оправим кумина на кораб, който потъва? Нали, това няма значение. Той щом потъва кораба и кумина потъва. Дали е хубав или лош, няма значение. Ние сме обещали друго нещо на хората. Тогава полковника ми заяви, че съм щял да бъда убит. Нали, първо, как да кажем, развенчан и после убит, ако аз не се съглася да оставя той да ръководи партията, нали, всички процеси, пък аз да съм си гледал бизнес. Не можахте ли да седнете двамата и да се разберете? Ами, говорих, обаче той започва да ми прави полицейски разговор. При полицейския разговор, аз не знам дали сте ходили в полицията, на мен често ми се налага. Да. И полицаят така ти задава въпросите, да влезеш капана. Говоря с него, той веднага почва да изкривява. 10 години ми дава за упражняване на влияние, защото съм бил изказвал мнение, когато ти 10 години има затвор тук, 10, и аз в един момент, когато говоря с човек, който единственото, което прави, е да заплашва. Да. Обаче, има ли нещо вярно, че има заплахи за убийство на госпожа Василева? Ами, не го знам лично, но доколкото знам от нали, хора, които са вътре наши депутати в парламента, заплахите идват от наши избиратели, които искат от госпожа Василева и господин Марков да направят това, за което са избрани.
Господин Марков заяви пред всички, да, че има 13-часов запит с манипулациите на вота. Нали той тук го каза, не знам дали тук го каза. И каза, че в първия ден на Народно събрание той ще Вие го предостави. Вие бяхте тук двамата, когато деня на избори. Точно така. Къде е този запис? Вие видяли ли сте го? Не, не съм. Значи, а той обеща на хората. Той каза, още първия ден като вляза, ще има атомна бомба. А той излиза и плаче. Нали, в ефир. Там има преди, като се изказва. Нали, хълца и там други неща. Да. Което не е привично за него. Нали, този човек има остър ум, говори добре. Не мога да кажа, че не е добър оратор. Да излезе и да се разплаче на трибуната, това показва, че има някакви зависимости и от нещо се страхува. Добре, но в края на краищата вие сте и така човека, който основа и ръководи парка. Да. Да. Има ли нещо верно в тези разпространявани новини, да ги кажа, че парка е пирамида, че вие сте секта? Да ги кажем тези неща, защото те се задават в пространството. Ако успее да оцелее парка 3000 години, примерно, като някоя пирамида, ще се радвам и ще го кръстим българската пирамида. Да. За сега още, нали, само основите сме поставили на това нещо. А доколкото да сме секта, значи сектата е нещо, което е обществено прието. В днешно време в България е обществено прието да вземаш наркотици, да се напиваш, да отиваш, да си бандит, да се татуираш там, да си хомосексуален или нещо друго. А пък при нас са нормални хора, многодетни семейства, които работят, четат, не пият алкохол, не вземат наркотици, имат да участват в обществени каузи, развиват се, гледат да правят бизнес, предприемачество. Ако общото положение в България е различно, то значи ние сме такава секта някаква, която живее различно от цялостния облик на държавата. Ама господин Марков каза днес или вчера беше, че вие сте грешка. Аз съм грешка? Да. А в грешка или съм грешка? Грешка сте самия вие. Аз съм грешка? Да. Има право, всеки човек има право на лично мнение, това е мнението на господин Марков. Добре, остават ли, той остава ли в партията? Той никога не е бил в партията, той не си е платил нито един членски внос. Чакайте, това не мога да го разбера. Той не е, той е излъчен народен представител от партията, но той не е член на партия Величи. Добре, хайде да ги оставим тези неща, да поговорим малко за бъдещето на Величи. Как го виждате вие? Ами вижте, първо, ние имаме няколко момента, още от влизането на Величие в парламента, които са ключови. Да. Ако Величие не беше влязло в парламента, нямаше да се случи това разцепление в ДПС, нали, което е в момента, нямаше да има такъв проблем с съставянето на правителство, защото нашите гласове щяха да бъдат разпределени между партиите, които са вътре в парламента. Понеже Величие е единствената партия с възможност за растеж, партиите в парламента в момента много се съобразяват какво правят, защото има един външен организъм, който може бързо да заеме тяхното пространство. Поради тази причина, това е огромен успех, че ние участвахме в такъв момент, в който в този критичен за България момент не се оформя правителство. Защо казвам критичен за България момент? Защото служебното правителство няма да вземе такива важни решения, като въвличане на България, война и такива големи решения, които могат да накърнят наистина дългосрочната политика на самата страна. Така че това ни е първата печалба и печалбата на народа. Втората е, видяхме кои хора пазаруват депутати, как се случва това нещо и че има зависимост, нали, кои са зависимите партии в парламента. Трето, помогнахме на хората в Доспат. Четвърто, помагаме на хората в Силистра, пак по същите неща, които са. Помогнахме на едно стопанство да бъде запазено и създадохме социална общност в Габрово и там Еленския Балкан. И работим по много други проекти. Създадохме първия шрифт, който е шрифт истински, основава се на българската азбука и изписването на българските букви по начин, който е български. Шрифт. В момента, да, кирилицата повече използва руски шрифтове, отколкото български. Или в рамките на 2 седмици ние сме свършили страшно много работа, докато никоя една друга партия не е свършила тази работа. Признавам си, че можеше да сме още по-добре, ако и парламентарната група работеше на 100%. Но до момента тя беше разкъсвана по някакъв начин от господин Марков и неговото желание да се отиде в друга посока. Така, до следващите избори хората ще видят начина, по който работят нашите депутати. Най-вероятно няма са като парламентарна група, а като независимо депутати, за да може да се премахне възможността по някакъв начин
недобросъвестни хора да влияят на българската политика. Оттам нататък. Трудна задача. Ами, не, като станем независими депутати, господин Марков спира да става интересен на големите играчи и той си остане в забвение. Но то зависи колко живот ще има този парламент. Не е много дълъг. Но той следващия. Не вярвам някъде нещо да се случи. Значи господин Марков, според мен, е приключен политически проект. Стана ясно, показа своето лице. Това, което ние продължаваме, срещаме се по места. Аз примерно всяка седмица правя поне по две срещи по места, където се събират по 200, 300, 400 човека. С тях почваме да работим. Какво говорят хората по всички тези въпроси, за които говорим ние сега? Еми, те първо искат да линчуват господин Марков. Казват да дойдат 20-30 хиляди човека пред парламента и да му потърсят въпрос. Къде е господин Марков? Защо няма изказвания? Защо няма това, което е обещал на хората? А до момента той стои притихнал въгъла. И аз казвам, моля ви се, нека го оставим. Минало свършено, да продължим напред. Така е, но сега да говорим за това какво смятате, как ще конструирате партията за следващи избори. Това е... Значи, вижте, тя партията е конструирана. Не, как ще я укрепите? Това, да. Което... Тя продължава да работи. Гражданските структури на партията... Днес господин Марков каза, че вие нямате структури по места. Ами, това може само да ви покаже... Доколко господин Марков познава организацията, която го е издигнала и го избрала. Това, между другото, още повече консолидира нашите привърженици, защото тези привърженици, те са бесни именно на тези изказвания. Сламени хора, организация, която няма никакви структури и е никой, че той е избран благодарение на кампанията си, а не благодарение на хората, хилядите застъпници, които участваха. Или този човек, това, което направи в момента, обиди именно своите избиратели и хората, които се борили с сърце и душа, за да може той да е в парламента. Както виждате, аз не съм в парламента, не вземам депутатска заплата, не ме кара кола от НСО с личен шофьор и охрана, нямам секретарки и кабинет, нямам допълнителни пари. Да, между впрочем, днес на брифинга и това беше подчертано, че ходите без охрана. Ами, ще ви кажа, що ходя без охрана. Самия аз съм въоръжен, нали, казват за частна армия. И ако дойде някой човек, примерно... Тази частна армия не се ли преекспонира малко това? Тя не е малко, доста се преекспонира, но това още един път показва, че някой има желание да произвежда фабрика, нали, от недобросъвестни новини срещу нас, вместо да правят нещо полезно. И тук само ще дам един пример. Една новина плъзна в пространството, че председателя на партията Величия Албена Пекова се обаждала да пита за субсидията. Което абсолютно не е вярно. Или помислете си... Кой ги измисля тия неща? Ами явно има хора, които това им е работата. И сега си помислете, вместо вие като журналист да отразявате действителността, да ви плащат, за да лъжите за някой. Това означава, че има хора, които имат някакъв користен интерес, дадено нещо да не се случи. И щом това нещо го правят срещу нас, то означава, че ние сме хората, които се борим и правим нещо добро. Защото за някой, който не се бори, никой не го отбелязва. Той все едно не съществува. Как реагират вашите близки, семейството ви на всичко, което се случва? Ами, те са свикнали. От много години аз водя постоянно борба. Даже имам приятели, които казват, ти сам си търсиш белята в различни моменти. И свикнали са в един момент. Знаят, че винаги доброто ще победи. И аз затова казвам, че винаги има Бог. Нали? И Господ ми помага. Ако нямаше Бог, нямаше при ДПС да се случат тези разцепления. Защо подарихте на Марков светия архангел Михаил? Ами подарих му кръста. Нали? Да. Аз на него му подарих Исус Христос беше, нали, кръстата. Да, подарих му кръста, за да може поне от Бога да се срами. Нали? Това е нещо, което един друг може да се лъжим, но от Бога човек би трябвало да има някакъв срам. И за съжаление не подейства. Вие сте вярващ човек? Да, вярващ съм. Сега, дали съм праведен? Праведен, да. Да, но съм вярващ. Нали, като всеки човек съм грешен. Прочетох нещо много интересно, едно интервю на вашата майка, че още като младеж, като ученик, сте си били така свободолюбив. Ами, знаете ли, вярвам, че един човек трябва да бъде свободен и хората трябва да бъдат равноправни. Затова господин Марков каза, че съм посткомунистическо мислене, защото вярвам в равенството на хората. Той вярва, че някакъв по-специален, а другите хора са по-ниши. И аз винаги изпитвам
страшен гняв и имам веднага желание за борба, когато видя, че някъде има несправедливост. Поради тази причина, да, от малък винаги съм се стремял. Стреми се към справедливостта. Трябва да има някаква справедливост на света. Това всичко, което се случва около вас, ще попречи ли на работата на парка? Ами, вижте, аз това казвам. Понеже на мен ми предлагаха да нямам проблеми около парка и финансово да бъда подкрепен. Да. Аз казах, това нещо не го искам за мен, а за всеки български гражданин. Това, за което се боря, е всеки български гражданин да има възможност да прави бизнес без да се притеснява. И ще ви обясня защо. Защото ако това нещо не се промени, няма да има България. Повечето хора не разбират, че парка има смисъл само ако има България, както и Шипка. Да. И Шипка и парка ще умрат, ако няма България. Поради тази причина, аз не мога да направя нищо различно, освен да се боря за България в името и това да съществува парка. Но само парка той не може да съществува. Поради тази причина, пак казвам, дори съветвам хората, които предлагат някакви облаги, да не ми ги предлагат, няма смисъл да си губим времето. Имало ли е такива моменти? Примерно може да има, да, някакви, които и на мен са ми предлагали. Може и да продължат. Има ли, както казва господин Марко, в партията само сламени и зависими от Евелин Михайлов хора? Ами, ако бяха само сламени и зависими от мен, примерно депутатите щяха да го махнат днес. Вижда се, че не е така. Имат собствено мнение, което показва, че партията е с свободолюмислещи хора. Сега всеки си прави своя избор. Това дали ще попречи на евентуалните избори, които предстоят, това разцепление в партията? Мисля, че то е явно. Ами вижте, ако в един организъм попадне паразит и той се бори с него и го изхвърли, той има треска, има моменти, но организма отново е чист. Това, което ние показахме, че партия величие има нетърпимост към паразитите и ги изхвърля моментално. Хората, съм сигурен, че гласуват именно за такива организации, които са чисти и които не търпят паразитите в себе си. Останалите партии, вече, които примерно са приели паразита като нещо, което е вътре в тях, ако гласоподавателите преценят, че това са правилните партии, нека гласуват за тях. И пак казвам, преди изборите ще покажем какви са нашите дела, ще видим какви са делата на другите партии. Не ви ли се струва, че има много вулгарност в политиката? И защо се занимавате с нея? Вижте, пак ви казах, за да има България, за да мога да погледна децата в очите си и да им кажа, че съм направил всичко, което е по моите сили, за да могат те да живеят в една справедлива страна, трябва по някакъв начин човек да влезе в блатото с мръсотията. Абсолютно сте прав, че е много мръсна тази игра и ще ви обясня. Нашата депутатка Красика Денчарова излезе, каза прекрасно изявление по време на правителството и нямаше ръкопляскане от страна на опозиционните партии. Да, това беше... Включително полковник Марков не е ръкопляскал, Етиен Леви не е ръкопляскал, Виктория Василева не е ръкопляскала, а господин Марков е казал голям срам. Ти ни изложи, че отиде да кажеш нещо подобно. Което означава, че явно си е договорил по някакъв начин с някой да има мълчание и тишина. Има ли шанс за помирение? С полковника? Да. Значи, вижте, аз нищо лошо не желая на полковник Марков. Желая му да е жив и здрав, успех, всичко да е най-добро за него. Нека да се върви по своя път, но ние нямаме общ път. Нали, има едно нещо, което ние дължим на народа. И то е да спазим своите обещания. Всеки човек, който поставя себе си над народа, няма място в моя път. Нали, и в... Ако организацията не мисли по този начин, бих сменил организацията. Но за моя радост партия величие именно по този начин мисли и се развива. И се готвите за следващи избори. Усилено. Благодаря ви. Последните години доста избори вече ни се насъбраха на нас като граждани. Ние в известен смисъл се уморихме и като избиратели да ходим на избори, но от друга страна виждаме, че самите избори не променят кой знае колко картинката. Тоест наистина трябва
в известен смисъл политическите партии и политическите лидери да се отдръпнат леко назад от собствените си болни, бих казал, политически амбиции, за да може да вървим напред. Ако погледнем даже Европейския съюз, ние виждаме колко лесно работи, когато има консенсус и компромис. Нали, за да има консенсус, трябва да има компромис. Тоест всеки да отстъпи. Няма как да вляза в преговори с вас с условия. Нали? Преговорите трябва да започнат абсолютно на чисто и респективно как да очаквам вие